там по-добре отдолу да минеше. По-добре отдолу да минеше, Марто. Страхме да го насипа. На Марта? А? Thank you.
тук няма път да въртля. Аре, после си го вземеш, само ме е страх да не газа, качи някъде. Да, али много бързо, али? Много бързо. Да, тук яхме там. Не знам, отдавна бе. От тук нагоре пътека ли има? От там нагоре сега? Корега? Нека го дърт. Юрий, ти си тази втора! Мале, мале, дай да мина преди тебе, ако мога. Давай, аз не мога да мина сила. И аз не мога да мина. Зад ли зад, бро?
Мърни само да излезе това. Ай, Марто! Не е жив, да мога това да стане. Марто! Лекичко от тук, ще ти помогнем ако трябва. Е, тук. Не, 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 закачи, не, закачи. Не, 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 закачи, това е високо. Ще закачи, аз е. Дай газ! Стой, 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 стой. Нали трябва после до... Каране за трябва толкова готово да мислиш за сряда и сряда после да мислиш за друго да каране. Да си държи бар. Ще направим следни председни сайдо каране. Утре ако ти спаси. Утре няма да има, ще видиме. Председните на един път бъд ще покарам. Марта, аз тук наистина ти преварвам, а просто искам да... Колкото минавах и се знаеш, че имаш инерция. Дай да го путаме това надолу. Ама да дойде здрав. Нека здрав ти не е. Не, здрав, това е да... На моя да се падне, защото е малко капа и сега да се спрел. Ай, много хубаво, това е. Здравей, бавно! Дай! Момчета! Опа! Това му майка да. Добре, добре, ето. Okay. И път и всичките. Тук малко е копти, ще има яко парзала. Ще имам те парзала много от мокро, бе. Глед, всичко на цяло, бе. Ти глед, всичко е мокро.
Nema signa. Ili... Da li vidi, ja sam prvo zove kupu? Ova je ista, bro. Jeti kako se kada na mene, ti imaš ovaj skada se. Da ne mogu da držiš po koru, ne bilo ti skopi tega ove tega. Da ne zna razliku, da. Треба ли помощ? Эй! А, там има точно траба и го изизгава трабата на страни. Чекай, камък има най-голям, не е трябва. Гледам камък има. Запишите ли трябва поликава? Вътре там ще трябва така. И на него ли ще пише? Е, кой трябва пустите? Еми, за сега още не, от не съм джапан. Аз те тук сигурно като чертах и паната ви къща ще малко. Рамбок, какво е? Ти кой ми се надказа, е? Е, ще изнесиш колитко на ръката, бе! Е, некой е фърлил гума тука, гледай! Бриене! Това как ми се пика... Е, е не мога да си пикаш тука! Аре, свали го, бе. Аре, бе, Борчо, свали го. Ти учи, аз съм втора, как съм? Мато, но засрите, е, засрите! А, ки отвали, черни мода, така, е! Ки свали Борчо, бе, вика! Мале! Бутни го, Юли! И го бутиш, го гледаш! Вали го, а!
Okay, they're coming. Kale? A? Ti spodare. Пусти ли зверството за метрасение? Ааа! А? А, много полегатова, Дени! Ама, търси как е, не знам. Е, тука бълбина, мало, до къде е тези? А, там, къде е павлин? Ева, там почва. Долу как на трешен. Това е ясно, че тука пътек. О, Марто! Да не знали се!
А добре, после там нагоре, на къде е готия? Ти майчина!
Какво запалиш ли? Е, не е страх. Я! Какво бе? Пътя къде е? Пътя е по-нагоре. Аз се заблудих една друга пътя, защото е тази продължава. И виждай там... И са на къде? А? На къде сме? Знаеш какво, я пусни. Я пусни надолу. Пусни надолу по пътеката. Не, за това не трябваше имам кифтата. На къде е Бетка? А? На къде сме? Хил бит, как ги мраза. Пъти тре, ел. Ел не път къде продължава. По него, обаче знаете какво ще направим? Дай ще пустим и долу къде завихме налево, ще продължим по ония път. Защото това нещо не ми идаха доверие. Тук откъде скачихме ли надолу? А? Откъде скачихме ли надолу? Да, и там нали фанахме ни налево. Е, не знам аз, не съм чак. Фанахме налево. Трябва да продължим направо. Е, не, аз слушам, може да спадам. Е, ще го спадиш, ама не знам дали ще спреш. Аз трябва бегам от тук, ниче. Чакай. Здравко, откъде ги явахме тези кифтета, Здравко? Не е смешно да мама майката. Ох, леле! Не, не, така си там. Аз ще напикаме бил майката. Ма си там така. Ей!
Славко! Ако искаш, може един до телевизионната кула. Ел, тук е нагоре, отиваме и там, ако не. Дай, ще съм Наталин, аз съм. Е, Фирко, да съм, не руби. Разбираме се. Ако искате вече гасет и това е момчета. Гасет. Еми тя... По... такова, по инерция. По билото. Е, по инерция ли има бензин, бе? Ай, добре, айде. Аз да го пестим бензина, да не имаш. А по билото ли ще слизаме? Откъде искате? Там аз иначе от този балкан съм слизал. Да. Обаче там е много завъртулки. Айде да слезем по билото, ако искате. Добре, айде да експериментираме. Искате ли да караме по билото до края, докъде ще ни, ще ни доведе? И оттам слизаме надолу. И оттам ще бием десно и оня път, виж къде е голия. Е, там къде, къде е ската, сещаш ли се? Виж, да, бе, да, бе, да, бе, да, бе, това ще за натава, да. Дали ще мога да го таковаме това път, или? Абе, ще го научкам. Само на десни надолу, това няма как да се въртим. Да, да, да.
Майко мила! Ето тук е интересно, ако трябва да си скачи, бе! Да!
Дайде! Така е, бати, изключи, като да работи с моторите. Е, така е, седно колело харам. Колело да бъде хора, ето не е. Хелли, мъж. Едно спускам планински, спускаме с колело. Само се не се притеснява, да ми се удари, че си стигни след класапо. Или някъде ще пропадне от качването. Да. Седалката е по-удобна. Е, да, да. Па имаш едно магическо копче, където се запитиш и... И мога да си помогнеш.